Светни! Да ти ги светна! Брате, кажи! Кажи! Ама слезни да проме! Гайс, тегляме. Отиваме да вземем Калин, че мога тази музика, че YouTube не обича такива песни. Отиваме да вземем Калин, после момичетата и към границата. Сега ни извъннаха, че на границата е Мармалад. Надяваме се да се оправя, ако не ще минем през другата. Така че ще ви държа в течение. Запретваме ръкави и узбат. Айде, гайс! Забравих да метна, че сме се подготвили тази година повече. Имаме дрон, с който ще гледате кадри. И имаме няколко камери в колата. Сега ще покажа. Това е тук, не знам дали се вижда, има една стойка за едната камера. Така че бъде монтирана с малко. Така, имаме един телефон, който е тук, който ще снима напред. И имаме и друг телефон, който е там в ъгъла, който в момента не го виждате. Малко по-късно ще видите кадри от там. Така че тази година сме по-подготвени, да видим дано всичко е наред. Дано стигаме на време, живи и здрави. И ще се включваме по време на пътя. Айде, гайс! Аре, гайс! Взехме и Калин. Добър вечер, тръгваме. Отиваме да вземем само мичетата, да видим дали се оправили, дали ще съберем багажа, че багажа ще е теговата работа. Ако не, ние си пътувате от за да се оправят. Може да ги оставим и в София, така че. И това го имаше като вариант, даже още е в играта. Пратиха ни снимка от границата, май няма чак толкова много хора вече, така че се надяваме да минем бързо. Така че ще ви държим в течение и се чуваме малко по-късно. Айде, бе. Айде, вече сме на сръбска територия. Малко изпуснахме, ама ни спираха полицаи. На границата ни се смяха, че са ни спирали. Бензиностанцията на Керел Бути, батко. Да, не работеше бензиностанцията, бата някакъв драпнал Маркуча и го скъсал. Чуваме се по-късно. Еми, гайс, малко объркахме страните. Озовахме се в Косово. Ама не успяхме да ви снимаме оттам, защото малко бяхме в паника на границата. Навигацията реши да ни прекара през Косово. Сега се връщаме към Черна гора. Не, ти остави Косово, трябваше и до Албания да ходим. Да, трябваше и до Албания да ходим, ама се осъзнахме на време. На границата, стигаме някаква граница и с Калингет сме ходили миналата година и си викаме, това май не е нашата граница. Това е някаква друга граница. Погледнахме, се оказа границата с Косово. Влезнахме в Косово, карахме, защото викаме от тук даже по-бързо го дава. Защото то заради това ни прекара навигация, защото било по-бързо. И изведнъж просто видях албанското знаме и викаме, я чакай, се връщаме към Черна гора. И той имаше два маршрута, което е 20 минути разлика. Решихме да се върнем поне по пътя, в който го познаваме. И сега сме на една бензиностанция. Ако ни убият, тук да знаете. Няма какво стане, най-ново е с калашници. Че тук си ходят с калашниците на работа. Да видим. Калин спадоса. Абе, имам още време. Ще повозим. Още 4 часа и сме в Будва. Така че ще се включим малко по-късно. Айде, чао! Ей, така се спи. Той го е храни кучето. Това е човек. Да не каза повече, че мрази животни. Това е, защото едно куче го захапа и заради това. Да. И от тогава ги обича много. Последното. Пристигнахме. Добро утро. Добро утро на всички. Вече И сме наживели. С брата сме фанали да пиеме. Тук е горе-долу приемливо времето. 20 на градуса. Като за 8:30 сутринта. Да, е доста добре. Приятно е, да.
Естествено, Дойдохме. хотела ни пребаха и ще мога да се настаним към 2:30-3, което е много тъпо. Ама ще чакаме, сега отиваме към плажа, да почнем да пиеме как се трябва. Не, че се пожуваме, но поне си... Да, даже не сме с проблеки, паски нямаме. Ама нищо, какво стане? И така ще ви държиме в течение, какво се случва. Опа, тук някъде ядахме миналата година гирос. Ето тук. Посикна ни живота. Да. Не ядахме много с него, ама време тук си взимахме по една такова гиросче. И е там надолу е плажа. От време на два. И така, чуваме се по-късно. Продължаваме напред. Какво става, гайс? Погледните ги. Продължаваме напред. Карахме един плаж, Едно парти. едно парти и сега ще пробваме да поспиме малко. Евентуално. Ясно. След като поспиме, ще отидем на дискотека. Ама такава лека, смисъл не повече до 5 часа, защото утре трябва да ставаме в 9. Да, Най-късно. да, така че ще пробваме. И така, чуваме се утре. Айде, чуваме се. Ей го е то пияница. Ще мога. Отиваме на дискотека. Стартираме вечерта тегаво, но ще оправим нещата, после ще направим един рекап. Си поговориме после. Да. Аре, на здраве на всички. Така, малко момичета сега ще бият крушата. Аз вече не мога да говоря много. Пичагата, бате. Дали не ги е удра? Да. Да. А, момичета. Горо. Давай, let's see. България. Шаля. Майк Тайсън. Майк Тайсън. Хайде, България. Айде, баш. Майко, а тя тренира, бе? Браво, е. Добро. Лепо. Хайде, еще раз. I'm scared. А тя тренира, бе. Отдолу ги е цапна. Чакай да ти снимам. Хайде. Sen yok değil mi hiç ya? Хайде. Bulgarian Queen. Добре. Айде, Мода, ти добре ли си? дай. Не. Тупарт. Аре, бе, Марче. Тупарт. Айде бе. Така да удара. Не, Не, да удари от... палеца го пази и си сложиш хубаво тя с цялото тяло, с цялото България. тяло. Ще дръжи пак. Не я познавам. Айде, аз пак ще Не я познавам. Той стой. Оп, давай. ти ме уби човек. Не го държи достатъчно. Ти можеш ли повече? Ти можеш. Не, аз съм пиян. Пиян. Girl is making seven. Хайде, брат, давай. Давай, мой брат, Севен. Давай, аз ударих си различен нещо. Yes, Давай, you давай. are more. Давай. Мой бедеш. Боби си Уху, най-ново. Аз това да гледам. Дай да дарем аз. Euro yok mu ya? Не,
Ben anlamadım burada sınırsız mı? Само ти кажа, че трябва да удари повече от тебе. Давай. 720. Sorsana kaç euro? А, да, повече от него, да. извинявай. Хайде! Хайде! Майко! Абе, жена! Queen! Внимавай! Каза да внимаваш. Браво! Kaç euro attın lan bundan bu kadar vurdu ya? Кой може най-много? No, your turn. А, не. Аз не мога да оцелвам. Не мога да оцелвам. Имаше и стинки, бе. Дай му стинки. Ми, how much? 1 euro. Да, дай му. Але, доле, Едно. пусти там. Ама дай му. А той има... Никой. Да? Оми дуднеш. Слайд, Ай. слайд, геш. Слайд. Нищо не стана, давай, цъкай копчето. Йово, давай, хайде да. Ай, машата. О, аз помощ. Дай. А, можело. Можело. Рекорд. Добре. А, можело. Добре. А, то го било страх да удари. Илианче, какво става, бе, човек? Какви сте Е, работи? спешник. Едната удре повече от тебе, луд. Хайде. Пак удре Е, повече той от направо тебе. те смаза, казвам ти. Повече, бе. Можело, да, това каза тебе казвам. Аз ще исках фамилията да кажа. Прибираме се от дискотека. Има някаква вероятност малко да сме се напили. Малко, случайно. Това ще го изрежеш малко. Как удрям крушата на тебе, но... Не беше много добре. Изложих се. Да, по-добре не го добавим. Момичето удари повече от мен. Е, това момиче е тук, а? Да. Направо размаза играта, баб. Да. Той беше най-добър от мъжът, само да ви кажа. Така Аз се подсъках изложих. само. Толкова години бокс. Ми се вълна тук. Тъпкам. Ама се да. Важно да си пиеме. Здраве. Майко. А ти не си пил ли? Да, той стране си напи 15 Светни, да ти го светна. Брате, кажи. Ама слезни да проме.